Открыть сама мы обижаем сейф мест. Ага. А я прийти из леса. А кто горы? Пока уже далеч. Где вы? Это назвай. Только на ребят мы бичи! Тук бяхме вече. Дето деца телепортваха зад нас. Дали ще разбия на тата и там... Ооо, вой, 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 баси нинджата, да ребят. Хуйо! Хуйо! Ей, там, той там, той там. Взяли динамит. Аз имам динамит. Заложи го. Как да го изстрелям? Yes! Ааа, падна! А, фак, и аз паднах. За тебе съм. Хелло! О, бе, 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 смалей. Nothing behind me. Чо! Давай бързо сейф хауса! Вее, зек флейм фроуър! Сила. Лунката флейм фроуър! Е, понял за хедхот. Дойдо! Ай-я! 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 Да ми падна заедно с този зомби! Run away, noob! Oh, no! Кя! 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 He's dead! Oh my god! Понял, къде си? Точно по тебе. А. Как теме в тебе? Почем ти гърба? Не, там дерен. Тук дах. Дай тука, дерен да. Е, да, ма... Чай, той има стълби горе. Мале, умни, дамет. Да. Ето! Yes! Tidus, baby! Oh, fuck, something's behind me. Трябва ще се апгрейд на флеймфроуера. Ух, че съм тъп. Ари да насам! Бой, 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 бой! Живи! Камикадзе, мадафака! Ааа!
catch me! On you! Run, motherfuckers! I'm coming! Абе, зингири ми спасай, ма бързо!